Готово, Ето го, житния и путки с кру. Как мога джойна? Батъл, ти имаш от сървъра с рефреш. Букук. Бак, дивзат. Fuck you, nigger. Майка ти тя. Чакай бе, Люси анархист ли е или неймлес? Кога двамата си Люси? Пиздец, вы чё, поляки, да? Пошъл ти нахуй бе, Рушан. Пошъл ти нахуй. Курва, бля. Я ебал твой. Мога ли да скочим от това? Да, почваме. Ама Бе. кажете ми малко контроли. Епа, Space, Control, ходене, А тичане. песници как се катера? Е с Е. Се. То ми пише бе, брат. Много си прост бе. Ама играта не е страшна бе, вие блафирате. Не знам, ама нещо ми стана, брат, треперим целио. Не, аз тук не, излизам. Оп, тук има ключ. Люси ми звъни. Ау, Люси. А? Как сме те махнали, бе? Абе, Алек, ти си махнал Люси. Ето, твоето е, аре, влиза ми се тако. Как е името? Житни... Ето, то Люси ли е? Ако не го кикваш, don't touch. Аз съм. Добре. Скочи ако си ти. Ема не те чува му играта, бе. Сега чувате ли ме? Да. Да. Аре, почва играта преди да дойде някой нов. Пускай бит. Кажи бе, гъс. Тинкрю, краса. Отварям се да или... Какво бе, Люси? Аре, крадеме такова пчеларник. Руси Баку, Е, да се ако има. за пръв път. Ако има. викаш? И това не е пчеларника, кошер бе, его. Алек, ходи към кошера. Нажиликаме, не. Ама тук сега няма скинлокъри, брат. Аз съм скинволкър. Къде сте? Изгубих се, моля ви. Абе, смотан. Ето ме. Аре, Люси е вътре вече. Люси спри. Люси. Ето къде съм. Его, това се събира. И като намериш някакъв айтем, Алек, с 10 бутон, е така цъкай да ти осветлява нещата. Аз как да пусна фенер сами кай? Нема, трябва да си купиме. Люси, намерих това за тока, да го махам ли? Той го махна вземах вече. лампа! Защо го махна, бе, брат? Та пак. Ще го правим. Аре, ела с мене. Покраднахте тока на болни. Епа, аз му викам, не го взима и он го взема. Каза да си го махам, аз съм това. Аре, ела. Чакайте ме. Чекаме. 80 си 80 Аре, е тук още. Е тук го дропни Г. Или ако искаш си го дръж да има светлина. Той не знае. Защо? Остави го, че така те вижда, че вълните повече. Той не знае, бе. Кубър, как са? Алек, я рипни тук. Къде? Те тук. Заема назад. Но тук аз към време, ако скочим. Нема, бе. Оп, сайк! Това е по-страшно. Да го бих се по куци. О, ма не бе, ние тук верно ще си изгубиме, брат. Чуваш ли? Некой тропа, страх ме. Дири. Кой е тука? Споко, Алек, има още 50 милиона чудовища. Не виждам нито едно чудовище. Защото сме първи ден. Я че оцелем ли до втори? Що влизам, а пак? Я мъкни това, Алек. Не. Аре, давай. Ела, не, Алек, сега знам, че ще правиш. Са То не пчелите, се знае, бе, брат. Да, ще му кажем да го прави. What? Къде отиде, бе? Фарли го надолу. Майдара, защо, бе? Защо го фарли, бе, брат? Защо го фарли? Как му с такъв, бе? Че да слезем да го вземем. Люси, то го фарли, бе, брат.
Що го хвърли, бе? Защото мога. Аре, идвай, Алек. Само кораба ли си отиваме, бе? Епа ние нищо не вземаме, ти свърли най-скъпото. Аре, да го готови ли сме? Не бе, Пусни ме! Има... Мене ми пише нещо, бе. Епа да. Бе, ти какъв ранг си, бе? А? Какъв ранг си? Не видях. Аз съм лидер. Къде отиваме са, Люси? Не бе, не на дъжд бе, че умреме. Виж, лезе. Не. Така. Не. Ако умрем, заумрех. Умрел. Ама не бе, не тръгвай бе, Люси бе. Не бе. Вземи го бе до Бобо? вратата ти е. Он те вика. Бобо? Кой се да ти мъртъв? Дай. Жени! Ама дай ми да си светим бе. Ти, Салек, отивай си. Едва е. Кай ме бокулък. Има ли някакъв кошер, бе? Не видях, брат. Не бе. Бум! Я ела да разгледам. Добро. Не, Алек Лайнар. Люси, не може. Люси, че умра. Ой, путевци. Сега ли я пише това? Да. Ама аре да си даваме квотата на магазина, брат. Сега ще чакай да натрупаме нещата и спамиш. Не бегай бе, Лайнар, трябва да го оставим. Ама стойте! Добре бе. О, Да не ме фане! Нема. То трябва да се цъка, иначе нема да стане нищо. Пушката гайка е за мене, момчета. Аре, добре, ти трябва да цъкаш тога. Ама Люси, не спами са, виждам те, бакук. какво бе? Аз трупам нещата, бе. Алек. Ела. Я ходя надолу, бе. О. Оди бе, капутник. Оно нема нищо, ще дойдем. Епа оди. Вече ме затворите, няма му излеза. Аз оттам излезнах бе. Мод ти отвориме, бе, та пак. Добре, глеса, Лайнар. Не! Идва! Нема. Аз съм отворил. Да бе. Майка ти, я те вътре! Не, явно за Алек не е имал фенер. Аре, дай му го, бе. Не е у мене бе, гледай ме един. Има четири. Като ще правя. Люси! Имаме малък проблем. Къв? Мокро е и не мога да се занесем сега. Тук има някаква файтер. Това не е там, бе. Какво е бе? Не мога да се вземе. Люси, пускам кораба! Не бе, дай бе. Пускам го, айде. Пускам! Сканирам. Алек, внимай, че Някой ти как тежиш толкова на това мод. Не бе, базик. Он верно, че падна от мене. Не! Люси!
Свинята, але. Работя! Люси! Така са го. Не мога да скочим! Свинята, але. Куката бил щупи моста! Свинята. Ама ти го щупи. Да. Бате, това не е нормално. Сега сме в друг край, отделен от Люси, да знаеш, така че... Напротив, ето ме. Шибай се, бе. Бе готов да псувам. Ма какви са тия неща, бе? Това е от нов апдейт, бате. Тук някъде има картечка, така че внимайте. Але как влезнал мината, бе. Има преба Букук. Страхота. Охо! Леле, мале, Алек, ке се да изяда. Шо бе, Алек? Не бе! Не, доцам! Трябва ти 3 удара. Кай, моля да тати, че ме дъжи, яко. Не. Ако добре. Е, тука е, гледай. Не. Ела, бе, Пак ела, правим бе. кръг. Майко, майка ти иде. Няма го прави. Не го гледай. Ама и на тебе ли ти е тихо? Алек, църво. Майко, Люси, не. Помощ. Я няма да допуснем да умрем от тебе, Лайнар. Fuck you. What the fuck? Ето го изхода, брат. Няма да успеем. Тъпо. Майка ти деба. Ес! Те тук има някакъв бейс ми пише. Джой някой друг. Извинявам, путки. Да. Аре, Житна я и путки се чете, бе, ма, умници. Пути. тук има заключени. И сега какво мога да направя? Не! Боба, Да. то умре. Майка ти деба. Аз ще му дам ключ, ако трябва. Гоните тебе. Нищо не му дам, аз съм стиснат. Бягай. Бягай! Майка ти деба, бе. Аз умрех, Люси. Дай. Не, то мене гони. Фак, бе. Майка ти, остави ме сам да живея, както аз и знам. Че умрем. О, мазна! Не! Майко! Yes! Живея! Майко, Люси, брат! Седи! Мале! Нещо не става. Нищо не става. Ма май го гони така. Чекай, ще звъним. Давай, свири. Нищо не става. Аре бе, Лайнар. Свири, давай. Много се нерви. Да не разбие стената, бе, брат. Паде! Откъде входа, бе? Трябва да правим скок. Къде, бе? А, не. Он падна. Падна долу, Люси. Алек, Люси, да слизаме ли?
О, мон майгат на вода. Глежи се малко, Алекс, защото кемпи дебо. Его, Букуп, Не го мама гледай ти в очите, деба. не го гледай в очите. Да го удара ли? Ама сме Убие. натам. Трябва да ходим натам, а той е натам. Буквално напред, където... ти О, отиваш. брат! Паяк, тихо. Да не го ли гледа? Мъкни бе. Стана нещо. Аз не оставам. Аз стъкнах. Да си спасявай се, брат. Алек бега на некъде. Геро маргарина. Добре, аре, вижда ли паяк още там, аз ще проверим да си. Къде да хода? На стълбите нагоре. Не, паяк, нека голяме. Брат, и тука, и тука е, бега! Ти много лоши стана са. Големия, AMG. Тук сме много стик, брат. Нагоре. Ето го. Майко, 8 часа е. Тихо, брат, трябва сме много тихи, 8 часа е. Да не говоря или да не шума? И всичко. Криза. Трябва да вижда. Това е огромен. Къде е кораб? Давай. Маза! Бокуци! Така. Спали. Палим. Ус! Леле. Да фърнам ли го пано? Да, не си трябва. Мале! Много добър куч. Ние сме на загуба, бе, брат. Ама иначе оцелехме, че да умрем. Дири, подгониха ни две видели, направо срах калнико, не знаех, ще го правим и спринти.